Вече сме над село Плана. Всъщност в края на самото село, в местността Йовчеви кошари, където ще тръгне нашия преход към най-високия връх на поената Плана, Свети Дух, на хита манастирище. Около 3 км, ще горе-долу, и около 2 часа трябва да отидем и да се върнем. Все още ни е хубаво времето, подмина ни дъжда, така че всичко е наред. Това е планина Витоша зад нас. Има маршрут, който стига до село Железница, най-вероятно тези тук до разклона. Черни връх, а това вече насаме Плана. Това срещу нас трябва да е връх Свети Дух. Съвсем малка денивелация има тук, около 200 метра. Така че просто ще е една разходка, преди да си тръгнем обратно. И да си направим втория връх за деня. Много хубави ветки не са път по пътя. Интересна планина е Плана, хълмиста, растителност. Дразички има и горисни, които не ги различавам. Затова не казвам категорично какви са точно, защото знам, че не е правилно да наричаме всичко бор в духа Лех Ветрец. Но ние вече сме на около 1200 метра над морска височина, така че има около 170 само за изкачване. Тук пред нас в дясно се вижда и един пряк път, който най-вероятно ще пресече това било, за да не го заобикаляме. Ние пък пообиколим малко, за да ни е по-приятно. Не винаги, най-краткият път е най-добър. Ето за какви детки става. Заобикаляме локвите. Госпожата дава наставления, защото на децата не им пука много. Дали ще се намократ. Впечатляваща Брезова гора. Не съм виждал толкова много брези на едно място. И са големи. Има и маркировка. Тя е забелязвам. Червено маркирано. Валяло е дъжд обаче и има доста локви, които се налагат за обикаляме. Правяме се за сега. Навръщане може да изпробваме изкачването и спускането през хълма. За по-интересно, да не пак по същия път. Но за сега сме супер. Една приятна разходка през гората. Такива полянки има навсякъде около нас. Така че не е за чудене, защо тук отглеждат животни. И махарите са радни кошари. Така са наименувани. Със сигурност отглеждат тук крави, овце. Може би повече в миналото, както навсякъде, но все още го има. А това е пътя, който си спестихме. Не толкова заради изкачването, колкото заради това, че е издровен и кален. Няма нужда да се правим целите в кал. След малко ни предстои един завой в дясно. И оттам най-вероятно ще видим и върха вече, който отдолу се виждаше. Но сега, тъй като изкачваме склона, няма как да го видим. Ние сме по-ниско. Не се вижда. Едно почти връщане се получава. Със сигурност може и напряко, но когато сме с децата, не си правим такива експерименти. Важното е така да остане един хубав спомен от прехода. А не като се сетят да има тръни, клони, паднали дървета за прескачане. Което не се случва от време на време, но това е по неподдържаните маршрутози, не е такъв. Ето тук сме в дясно, това е отклонението. И по другия път може да стигне, но той стига по-ниско. Вече сме по другия път, дано да не е много кално, но каквото и да е, трябва да минем така или иначе. Срещахме един джип по-надолу, оф-роуд. Виждам, че и той е минало тук. Тези големи шарки от гумите са от него. Не са от най-посещаваните планини. Всъщност на Люлин дори видяхме повече хора тук на Плана. Не сме видели никой. Все още. Но е приятен човек да ходи в такива горички. Съвсем близо сме до върха, на не повече от 20 минути. Като, както обикновено, финалното изкачване ще ни е най-стръмно. Няма как върху леса
много е приятно да се ходи такъв малък наклон, но както казваше един стар планинар, върховете винаги са най-отгоре. Щеш не щеш, трябва да се катериш. Ето го и върха, не мога да кажа пред нас, а вляво от нас, но ние ще заобиколиме, за да не ходим по стръмното, разбира се, и ще се качиме горе. По-висок е от предния, но пък доста нагоре качва самия път и ходенето е същото, дори и по-малко. Обширни поляни. Това е планина Плана. А това срещу нас е Рила и дори се виждат пистите на Боровец. Да, това са Ястребец, Попангилов, Монфон, Сухар по-нагоре и склона на Мъркожит. Всъщност тук минава и международния маршрут Е4 от Витоша към Плана и задолу на Крисура. И оттам през Муцала. Ето ви отново тази хубава детка към Рила. Към Млад планинар с Митко най-отпред и Калуян. И Вики, и всичките древи изброявам. Дай Каринка, и Дария, и Ани, и Теди. И така 28 имена. И връх. Черни връх всъщност на планината Витоша. Също един от първенците. А ние сме на броени метри от този връх, Свети Дух или манастирището, не съм много сигурен кое е по-правилно в случая, но след взето демократично решение гласувахме дали да го заобиколиме по по-равното или да се качим от тук напряко. Взехме решение да вървим тук право нагоре. Тата така си пожелаха и тъй като няма никакви храсти, нищо не ни пречи, даваме право нагоре. Доста голям наклон, но пък е много открито тук. Трева е, се е много стабилно. И това и прахме да минем тук. Тук навръщане може да се заобиколим по пътя. Ами, общо взето сме горе вече. Не знам дали ще имаме достъп до самия връх, имам тени там. Но ще проверим. Кадинчето много ми харесва гледката. Чува се агрегат или каквото е там нещо бучи. Но ние сме на върха. Тата са много щастливи. Два върха в един ден. Лесни преходи, въобще не се натовариха. Но важното е да не се спира да се ходи, за да са във форма за по-сложните. Съоръженията са заградени, но пък ние нямаме работа там. А ето там, на върха. И може би заради този параклис се нарича местността Манастирището. Не съм прочел интересна истината, за да знам точно каква е историята. Но се виждат останките и от Тарзит. Най-вероятно някога е имало тук манастир. Правени са подръчни материали и пейчици за почивка. И ето го върха. След като се насладихме на една хубава почивка на тази невероятна гледка, е време да тръгнем обратно. Сменихме знамето, защото старото беше прокъсано, и оставихме нашето, защото така трябва. Нашето като се прокъса, някой друг дори ще го смени. Важното е да го има. Да сме горди българи от това, което ни дава нашата родина. Такива кръчети. И това беше манастирище или Свети Дух, още не съм 100% сигурен. Знам само, че цялата местност тук се нарича манастирището. Имало е тракийски светилища на времето. Може би не са правени разкопки. Раклище. Ние тръгваме обратно по пътя, по който дойдохме. Би трябвало да слезем още по-бързо. В интерес на истината и не бързаме. Толкова е приятно тук и спокойно. Няма хора. Видяхме на върха двама човека само. И те се наслаждаваха на койсти планината. Тръмното изкачване. Сега ни е тръмно слизане. Ето ги младите, големи планинари. Шеги, закачки, смях. Все едно, че не са изкачили два върха днес. Просто са уникални децата. Когато имат желание, могат да постигнат много.
много приятно ходене е в тази гора. Времето ни е просто прекрасно. Нито е жега още, нито пък е студено. Най-хубавото време за ходене оцелихме. Имаше прогноза за дъжд, която да, в наш късмет не се сбъдна. Валяло е, но по-рано през деня, преди да дойдем. И то не е било много. Отново сме в тази хубава гора. И сега забелязвам нещо, което не видях на идване. Има чешма тук. Едвам шорти, но има водичка, което е много хубаво. Ето тук тези стълбички се скризна. Тези стъпала всъщност не са стълби, но направена от хората. Ето там под пирамидките е чешмата. Излязохме от гората и вече отново в откритите части. Тези хубави скори, които видяхме малко над селото. Над махалата всъщност, то не е село. Махала е това. Съвсем близо сме до транспорта. И до прибирането ни. Но си изкарахме още един невероятен ден в планините. Българските планини. Да обикаля на локвите тук. Добре се вижда рила от тук. Точно срещу нас е Рилските езера. Лифта се вижда откъде минава. И пистата страни от дясно. Мальовица в ляво. Нататък чак до Мусала. Това е най-европейската част на рила. Този дял. Много красив. Зимата се карат ски, лятото туризъм пешеходен. Да, има човек какво да прави. Все пак е заедно с Кирин. Втората алпийска планина. Една от пет всъщност. Сега първа, втора, няма да ги класираме. Всеки си има предпочитания. Много красива планина, с много вода, много езера. Уникално. Ето го отново това скално образование, обратно в дървета. Просто няма начин тук да не е имало тракийско светилище. Те са обожавали такива места. Завършвали са своите обреди точно по такива места, високи точки, с скали. Цяла България има тракийски светилища. Естествено някои по-значими от другите, по-големи. Но човек, ако се поинтересува, може да намери на много неочаквани места такива. Съвсем близо сме до автобуса, който ни чака ето тук зад завоя. Настроението ни е просто невероятно. След този такъв хубав ден, изкачили два от 39-те първенци на България. Просто сме супер! Дай Боже повече такива дни. С хубаво време да се наслаждаваме на природата, не да тичаме под дъжда и да се молим да стигнем по-бързо. Ами, това е за днес. Изкачихме и връх Манастирище или Свети Дух. 1357 метра в планината Плана. Най-високия връх тук. И вече имаме 21 планински първенци, остават ни още 18. Като важното, че най-далечните вече ги направихме. Ранджи и Сакар. Вече сме по-близо. Богдан и Ботев са ни малко по-далечко, но и така ще бъдем 2-3 нощувки.
която е телътиня. Добре, в Балкан най-променливо времето, ще ги направим и тях. Гледайте ни по TV Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.